Масово ми пишете, че имате проблеми с стомаха. Подуване, тежест, газове, запек, киселини, рефлукс. И искам да ви кажа нещо много важно. Това не е нормално. Дори да сме свикнали с него. Когато стомахът и червата не работят добре, нищо друго в тялото не работи добре. Няма енергия, няма усвояване на витамини, имунитетът пада, появяват се болки, умора, раздразнителност. А най-често проблемът не е в храната, а в това, че нямаме достатъчно храносмилателни ензими. Аз лично не ползвам ензими от аптеката. След дълго търсене и личен опит избрах натурални храносмилателни ензими, които реално помагат на тялото, а не го натоварват. Когато започнах да ги приемам, усетих по-лек стомах, редовно изхождане, по-малко подуване и повече енергия. Ако храната не се разгражда правилно, тя започва да гние в червата и после се чудим откъде идват токсините, възпаленията и хроничната умора. Затова стомахът и червата са основата на здравето. Под видеото ще оставя линк към ензимите, които аз лично използвам, и ако ти усещаш тежест след хранене, това е първата стъпка. А ако искаш цялостна програма за изчистване на червата, ще оставя и втори линк, защото понякога не е достатъчно само да помогнем на храносмилането. Трябва и да изчистим натрупаното с години. Не отлагай здравето си. Стомахът ти говори, просто е време да го чуеш. А ако имаш въпроси, ми пиши.